and we are very proud of you today. And we look forward to... Имат пълно основание да се гордеят с упоритостта и трудните реформи, за да отговорят на изискванията на европейското членство. Вие, абсолвенти, своята енергия и решителност, своето уважение към България и народите от региона, Добър ден, скъпи студенти, преподаватели, родители и гости. To all of you, class 2007, and to your parents and relatives. And now the interpreters will go on in Bulgarian. Ambassador Byerly sends his personal warm... Американските фирми да инвестират повече в България. Господин Байерли, разбира се, съжалява. Са будни млади хора с чувство на отговорност и жажда за промяна. Неговото призвание на Съюза, неговата преобразуваща роля, която както изтъква и един от младите и влиятелни политолози Марк Ленар. Днес, когато всички говорят за цена, Европа говори за ценности. Няма друга дума за всичко това, освен успех. Глобализацията, усещането, че в чужбина си като дома. This story could be told as... Камелия Петкова. Екатерина Петрова. Бакалавър и магистър. Честито!